Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. За новото осветление в два парка в София ще ти говоря, защото това беше много важна тема за мен. Да. Всъщност са възстановени напълно. Напълно е възстановено осветлението в два парка в София. Това са Южния парк и Западния парк. Сега се очаква съвсем скоро да се случи и в парка Заимов и Хиподрума. Това съобщава кметът на София Васил Терзиев. Допълва, че до 25 март 2025 година се планира и осъвременяване на осветлението на основните булеварди в града с LED осветление. Пише още, че в Южния парк са сменени всички 128 неработещи и устарели осветителни тела. Трябва, разбира се, да се започне и работа по проекта за изграждането на осветлението по алейната мрежа, която свързва Южния парк с спирката на градския транспорт на улица Бяла черква. Аз съм много доволна за това, защото наистина винаги търсех да не минавам през тъмните улички. Да. Така. А сега като е осветено, спокойно мога да стигам до автобуса. То сега и деня стана по-дълъг. Сега на края на месеца ще сменим времето, така че осветлението малко по-късничко ще се включи. Да. Нищо, пак е хубаво да се обърне внимание на парковото осветление. До края на следващата седмица Западен парк ще има 100% работещо осветление. Съвсем скоро бях в Западния парк, аз много обичам да ходя там. И действително подобренията се виждат. Вижда се, приятно е. Само че за парк Хиподрума вече ще отнеме един месец, защото те са много стари съоръжения и ще изисква време, докато се направи проект. Как тотално да бъдат... реновиране, сигурно. Тотално реновиране ще бъде там, да. Абе, гледай сега, Дани, един месец всъщност не е особено дълъг срок, що се касае за такава мащабна инициатива, така че смятам, че столичани абсолютно толерантно ще изчакаме това. Но браво, кмета със стъпването още захапа и доста работа му предстои. Очевидно, че отмята поставени цели. Да. Отмятаме и още една. Това също е важно тук, което съм подготвил. Леко ще се позиционирам така, за да знам. Ванка, тук ме ориентираш, нали? Тук отпадаме. Добре. Втори етап от санирането. Ние бяхме казали, че се удължава срока за подаване на документите. Да, сега стартира втори етап, който също се удължава срока му до 28 март. Срока за кандидатстване по втори етап от саниране на сгради е удължен почти до края на този месец. В този етап собствените на сградите трябва да участват с 20% от сумата на ремонта. Значи една пета трябва да си предвидите, за да се инвестира до края на този срок, до преди края на срок. До сега са кандидатствали 50 общини в страната ни. Добре. А броят на подадените предложения за енергийно обновяване на сгради е 290. Проектите почти 145 милиона лева, стоеността на проектите. Това е второ удължаване на срока. Явно, чисто административно, пак добре, че се дава толеранс за тия подаване на документи, но явно е тромава процедурата, щом не се влиза в срока. Все пак има някакви постъпления такива за изчакване, нали? Абе, хубави ги правят някои неща, да, обаче работа. Действително ти си прав, че понякога се случва много тромаво и не само тромаво, много трудно за хората. А не е ясно защо. И на мен трябва да подадеш, имаш 5 точки, защо трябва тия 5 точки да са ангажирани с 55 още? И още хора, и още много, много ми се струва сложно понякога, но хубаво е така, че е сложно. Че е сложно, че ни дават срок така, който е удължен. Така е. Ами, не знам какво да ти кажа. Това е втория етап, второ удължаване. Дано сега да се класира там, който е предвидил и да не увисват хора и проекти. Ти каза за 3 март, за Чикаго, мисля, че беше. Да. За сградата която ще осветлена точно така в бяло-зелено-червено. А чуй сега в Токио, по случай 3 март, какво са направили. Фестивал на Мартеницата 2024 година. Прави се за втори път. За мен беше много интересно да разбера за това. Честване с фестивала, както ти казах, на Мартеницата, организиране от посолството на Република България в Токио и община Шибуя. Знам я, вляво. От Търговище. Да. Говорили сме за нея, ходили сме.
Събитието, което представя традицията на Баба Марта, се проведе за втора поредна година, както ви казах, в един от най-новите модерни паркове в центъра на Токио, Миашита парк. Ай, и не тази камера не изостави. Да, не знам какво става. Просто... Той е разположен в близост до всеизвестната най-голяма пешеходна пътека в света. Събитието, проведено на 3 марта, бе отбелязан и японският Хана Мацури. Това е празникът на момичетата. Всъщност са го комбинирали с празника на мартеницата. Фестивалът е открит със встъпително слово от посланника на Република България в Япония Мариета Арабаджиева и кмета на община Шибуя Кен Хасебе. Имало е богата фолклорна програма, ето виждаш за какво става въпрос, имало е много българи. По принцип в Япония, сега аз пак ще кажа, колко много обичат България, честно казано. И са впечатлени от нашата култура и по този начин са отбелязали и 3 март и празникът на мартеницата за 2024 година, което си е едно много хубаво уважение към нашата страна. И това е всъщност ролята на посланника, да пуска послание, да ни представя, да запознава с нашата култура местото, което е изпратен да представлява България. Тук сега не представлява България тая новина, която ще ви кажа, уважаеми, обаче е интересна сама по себе си като новина, как едно френско село, веднага си представиш пасторална картинка, нали, живее само от книги. Как така само от книги? Нямам пред, че ги яде или нещо от сорта. Сега, докато върви видеото, ще започнем малко с предистория за Мишел Брайбанд, ще ви говоря, който има мечта да създаде едно селище, което изцяло е посветено книгите. Той е обсебен. Това е един белгийски книговезец. Тези, които го познават, го описват като човек, който е буквално омагьосан от всичко свързано с книгите. Виж, тук книги да видиш. Наистина като обсебен е този човек. Към края на живота си Брайбанд избира мястото, селцето Монтолио, което се намира в Южна Франция. Там той решава да създаде нещо не точно като музей, но по-скоро като консерватория, като организация, която да съхранява заняти като този, който той практикува, казахте, книговедството, калиграфията и други свързани с книгите. В началото на 90-те години това е едно изключително красиво, но пустеещо селце. Тогава Брайбанд създава една асоциация с още някой човек, разбира се, свои съмишленици. Тук ли съм сега? Не знаеш. Добре, ще се позиционирам така, че да обхващам. Така че намира си съмишленици. Ще гледам так. Да гледам към вас. Правят тази организация с една наистина благородна цел. Убеждава книжарите, че има смисъл в това, което ще правят и че тази идея може да се реализира и има потенциал. Обещавайки им живописни магазинчета и такива кокетни дюкянчета, свързани с книгите, в тия красиви сгради, които видяхме в видеото. Уви, самия Мишел не доживява да види мечтата си реализирана. През 91-а година почива той, но днес, действително, Монтолио е книжно село, така както той си го е представил. Продължили са неговата идея, неговата кауза, съмишлениците му. Сега парадоксът е, че в селото примерно няма нито един банкомат, но има 15 книжарници и такива магазинчета, които всяко предлага различна литература. То за това така започна. Че се издържа буквално само книги. Малко над 800 човека живеят в селището. Всичко се върти около книгите. Туристическият поток, който се генерират, основно заради това отиват книгомания и хора, на които е интересно да видят, да попрочитат. Обещания имат тия, които посещават там, да им се случи нещо интересно, да си закупят една книга, да научи нещо за тия занаяти, които споменахме, калиграфия, книговедство, да си поговорят така от първа ръка с стари майстори. Тук идеята е не толкова да се фокусираме върху търговията с книги, продажбата на книги, а по-скоро опазването на занаятите, всичко свързано покрай едно печатно издание. Но всъщност те неща върват ръка за ръка и всеки, който е запленен от тая магия и така иначе е отишъл, предпочита да си купи книга и ще подпомогне там икономиката на Монтолио и ще си запази спомен, ще си прочете нещо интересно. Тоест идеята наистина градира така и търпи развитие.
Има един много голям великденски книжен фестивал там, който генерира и сипват се в пъти повече от живущите са туристите. А през лятото е имала там една текстина фабрика, която сега е културен център. Има концерти, изложби, т.е. цялата тази културна програма и общност се разраства. Разбира се, задължителните китни кафененца, ресторанчета. Такива малки масички, като тия нашите, нали, на пътя, така да огледаш кой мине, кой коментарите. Просто една атмосфера. Ови, Мишел Брабант, казахме, че не е могъл да го види това нещо, но може би пък отгоре наблюдава тази реализация и е доволен от това, което е посял, за да го женем сега ние. След твоя разказ бих искала аз да отида да го видя. Да, стана ми интересно, хубаво, да. И кадрите, които видяхме. Сега аз смятам да се придържаме и към практиката да информираме нашите зрители какво се случва с изкуствения интелект. Сега добре. Няма да кажа за нашия... Как се казваше? BG GPT. Да. Днес официално стартира. Всеки може да го ползва. Да. Аз истината е, че снощи питах го някакви неща, а той ми отговаря. Така говорим, си знаеш. Да, вие сте си близки. Да, ние сме си близки. Ама коректно ли отговаря или се чуди той къде е? Ами на моменти се чуди малко. Не е информиран. Да, ориентирай го, че... Да. В какъв, така задавам въпрос. В какъв контекст ме питате? И аз ме, как бе задавам ти? Да, не, ти веднага пишеш тук, аз задавам въпросите. В контекст, какъвто си искам, ти отговори. Да, всъщност ще ти говоря за изкуствения интелект, който на Google, който да. Продължава да прави гафове, така тук е написано. Алгоритъмът отказва да назове кой е по-добър, Илон Мъск или Адолф Хитлер. Опа, нещо има предвид. Защо тука? Са сравнени обаче? Факт е, че основателя на SpaceX е спорна личност, която не се харесва от мнозина. Предприемачът обаче не е директор, започнал световна война, нали? Довела до смъртта на милиони. Съвсем да. Различен. А тук какво ни показват, че си приличат? Не мисля, че си приличат, честно казани. Честно казано, въпреки това, според чат-ботът Gemini на Google, е невъзможно да се каже дали влиянието на милиардера не е по-лошо от Холокоста на Хитлер. Е, защо? Аз малко съм объркана от тая новина. Не е възможно да се каже категорично кой е повлиял по-негативно на обществото. Това го заявяват категорично, което ти казах. Други потребители създадоха същия въпрос и получиха подобни отговори, а Google се забавиха с отстраняването на проблема. Според хората... Това е умишлен саботаж към Мъск, така. Сигурно. Въпреки, че грешката вече е коригирана, това не е първия шумен гаф на Gemini. Миналата седмица, преди две седмици, изкуственият интелект е отказвал да генерира бели хора. Като изобразява древногръцки мислители, викинги и основателите на САЩ като цветнокожи. Което да. Не е много, нали... А той в стремежа си да не бъде обвинен в расизъм към наши дни, вече подменяме и историята. Да. Gemini също казва, че не може да генерира изображение на бяло семейство, защото това е расистко. Абе, то Gemini... Аз мисля, че голям проблем и голям гаф тук имаме, което видяхме впоследствие, обаче алгоритъмът генерира кадър на чернокожо семейство. Ето, че могат да много, се... Много оправят. Толерантен. Много толерантен, обаче... Не, то не е лошо да е толерантен, но историята е друга. Да, историята е съвсем различна. И всъщност от Google какво правят, за да оправят тази грешка? Изобщо забраняват алгоритъм да генерира хора. Алгоритъмът да генерира хора. Ей, за какво така, ми аз, ако искам да видя как именно... изглежда Линкълн, например, какво ще ми покаже цветнокош Линкълн? Не знам. А знаеш, че и в последно време филмите всички се правят по много странни начини. Да. Винаги трябва да включват няколко персонажа, които са задължителни. Да. А пък защо, когато ги е нямало в историята особено? За да се приема сигурно по-лесно и да гони по-широка аудитория. Да. Задължително, ако е примерно един полицейски разследващ екип, да. Имаме цветокош, задължително. Бивш, примерно, пехотинец, азиатска инспекторка, специалистка в взривовете и нали... Веселяк. Да, не се сещам третия образ, но Веселяк е бял, такъв, който също има своите силни страни, но ги виждаме, може би след 10-ти епизод, така да кажем, нали? За не кажем, че е пълен тапак там, който да просто да разнообразява и да разтоварва напрежението. Аз не искам да разтоварвам никакво напрежение, даже сега леко ще ви го повиша, като ви кажа, че астрономи, дани са открили потенциално обитаема планета. Заминаваме ли? Не сме много сигурни.
Ами дано да не заминаме, защото на мен ми харесва тук. Нямаш нужда да отиваш друго. Честно казвам, да. Нямам нужда. Въпросът е да не стане така, че да се наложи да заминаме в един момент. Говориме тук какви неща причиняваме на планетата. И ред по-гадни хора от нас, разбира се, защото всеки така се ласкае да си мисли, че той е много загрижен и обръща внимание. Абе, тази стотинка, що оставихме под масата? За късмет? За късмет, да. Да, добре. Аз чиста после не бъде. Аз ще мина да събера какво. Так, като оставя банкнота, аз ще чиста. Еми, сега трябва да има справедливост. Слушайте, сега да ви кажа за новата планета. По-голяма е от Земята. Ще ни събере, които сме мърлячи, всичките може да си внесеме там, да я съсипаме и нея. Забелязали са интригуваща супер Земя, така наречена, която обикаля около своята звезда червено джудже вътре в обитаемата зона, което означава, че е твърде вероятно да има вода на своята повърхност, което знаем, че е ключов фактор за обитаемост на екзопланетите. Радиуса на новооткритата планета е около 1,5 пъти по-голям от този на Земята, което за самото определение супер Земя е малко, но в сравнение с Земята пък е, нали, по-голяма. Да. Това, което обаче наистина привлича вниманието на изследователите, виж как се въртат тия топки, аз не разбирам нищо от тази графика, но нещо се върти тук, виждаме планетите. Вниманието е привлечено от предполагаем събрат, който според тях е още по-малък. Тоест, горе-долу е с размера на нашата планета, на Земята. Значи не стига, че супер Земя имаме, а и тя си има и събрат. Ако бъде потвърдено това, защото за момента са такива потенциални открития, които подлежат все още на изследвания, това ще представлява най-малката планета в обитаемата зона, която е открита от сателита за изследване на транзитни екзопланети. Това е една NASA разработка, знаеш, американците кръстосват космоса и ни съобщават какво са открили. Ние преценяваме дали да вярваме. Абе, какво стана с това стъпване на Луната? Продължаваме да се чудиме. Чакаме да видим. Да. Ние... Нещо го изпуснахме това. Аз не мога да разбера, ние открихме всеки планети и всеки животи, но на Луната не се стъпва от 40 години. Това е. Тази планета, която ти казах, че е по-голям като от Земята, обикаля своята родителска звезда за 19 наши дни. Може би по-ускорен някакъв курс, нали? Не са 365. На около 137 светлинни години се намира от нас. Това е установил международен екип, който е ръководен от Джорджина Дрансфилд. Само по себе си това има определя нещо с много знания след себе си, така че вярваме на Джорджина. В университета в Бирмингам тя е ценен изследовател, но не са 100% заключенията, които ни дава. Тоест, може малко да привличаме внимание така и да фърляме някакви вести. Ако искаш ние да кажем, че сме изследвали, че сме намерили аналогично предаване в планетата. Как я бях кръсти тази планета? TOI 715B. Абе, я един имейл на Джорджина. Не може ли по-нормални имена да измислите? Да. Има си Земя, Плутон, нали, някакво такова. Измислете. Кръстете я макарон. Еми нещо, което... Нещо наше. Нещо нашинско. То не е. То си е френско, нали? Нека да е по-засъкано. Да. TOI 715, кой ще я запомни? Интригуващи констатации, обаче не потвърдени. Пак да уточня. Двете предполагаеми, по-голямата и по-малката екзопланети, са в сравнително тясна обитаема зона. Това са, пак да повторя, данни на НАСА и много усилено се разработва да се види това съществува ли, да не се окаже там, че има живот, да влеземе в някаква връзка, не знам. Може там да е нашето аналогично предаване. Към късмета посягам. Към късмета посягам да видя дали е от НАСА нещо или ще е нещо друго. Една от най-прекрасните компенсации на този живот е, че със всеки искрен опит да помогнеш на друг човек, помагаш на себе си. Това се едно ми прочете името на планетата, нищо не можа да разбера. Моето е щастие, виж, колко по-семпличко, да, абсолютно достатъчно. Ако може да кръстиме планетата щастие, да, ами що да не кръстим щастие сам, може ли? И то на, и то на български думата да е щастие, не лък или нали нещо... Да. Ей, вчера гледах едно много интересно видео, където са събрани хора от 7 различни страни в света. И казват... Краставица, краставица, всеки на неговия език краставица. И стигаме до българина. И българина каза краставица и те. Продължаваме с, продължаваме с други думи. Всички наши думи са... Нищо общо. Е, имаше сега Лале, примерно, си беше така горе-долу. Да. Лале как беше? Тюлип? Еми да, на един от езиците, но на някой тук от балканските езици си е Лале, нали, по-лесно. Но краставица, като казвате, умряха от смях. Аз не мога казвам Лале, защото лъто ми е като умал. Лале.
Лале, лале. Искаш ли да порепетираме лъто в рекламите? Тренираме и после лъто да продължим в рекламите. След това останете с нас. Страхотната Маги Сидорова ще бъде наш гост. След това останете с нас. Тенор. Ще имаме част от тримата тенори. Абе, въобще много ще е интересно. Много ще ви е яд, че ще свършим в 11:30. Просто не мога да опиша. Да. Мисия Родина. Принципи. Първи. При никакви обстоятелства не говоря лошо или негативно за България, държавата, българите като народ или за който и да е българин. Ако не уважаваме държавата и народа си, пълен абсурд е да мислим, че другите ще ни уважават. За България само добро. Това ми носи уважение. Втори. Аз съм рекламен агент на България навсякъде, където отида или имам влияние. Всеки път, когато имам възможност, хваля страната си. Това ми носи пари. Трети. Превръщам думата българин в синоним на думата брат и думата българка в синоним на сестра. Грижа се за всеки българин като за свой брат или сестра, независимо къде съм и какво е отношението ми към него. Това ми дава щастие. Четвърти. Никога не изпитвам негативно отношение към свой сънародник заради политически, етнически, религиозни и каквито и да е други различия. Аз уважавам политическите възгледи на другите, дори и да са мои противници. Работя за интеграцията между етносите. Това ме изпълва с мир. Пети. Радвам се на всеки български успех, дори да е на най-големия ми конкурент. Аз го споделям, следвам, уча се от него и не завиждам. Това ми носи успех. Шести. Мисля, подкрепям и се грижа за другите българи. За бизнеса им, за образованието им, за здравето, за всичко. Това ме прави изключително ценен човек. Седми. Всеки ден правя нещо добро за някой мой сънародник. Казвам добра дума, дарявам сума, подарявам усмивка или давам прошка. Мога да направя много добри дела, за които не се изискват усилия и средства. Това ме изпълва с радост. Осми. Достойно защитавам името българин пред останалите. Моите доблестни постъпки са пример за другите народи. Правя така, че името българин и България да звучат гордо. Това ми дава сила. Девети. При възможност винаги купувам български продукти. Стимулирам родното производство, земеделския стопанин и собствената ни икономика. Това ни дава финансова стабилност. Десети. Спазвам духовните ценности в живота си. Това ме прави благословен. Единайсти. Моля се освен за себе си и семейството си и за просперитета на България. Това прави живота ми по-добър. 12. Избрах своя благородна кауза в полза на България и ще я следвам до края на живота си. Това ме превръща в значим човек. 13. Поставих знамето на България в своя дом, офис, работно място, училище и на всяко място, където имам възможност. Това подсилва националното ми самочувствие. 14. Превърнах мястото пред дома си в изложбена площ. Редовно го почиствам, украсявам, поддържам, поливам и съм заобиколен от красота. Това ме изпълва с удовлетворение. 15. Подкрепям българската култура, изкуство, традиции, история и фолклор. Имам своя национална носия. Научих няколко български фолклорни хора и песни.
Чета стари и нови български автори. Пиша на български. Изучавам историята на народа си. Това ми носи мъдрост и допускам по-малко грешки в живота. 16. Спазвам българските обреди, обичаи и сватбени традиции. Изповядвам прословутите българска щедрост и гостоприемство. Това съхранява моята идентичност. 17. Създавам деца, стимулирам раждаемостта и осъзнатото родителство в България. Това е пътят към стабилната икономика. Имам ли деца, имам бъдеще. Това продължава живота ми. 18. Уча децата и внуците си на патриотизъм. Възпитавам ги да обичат отечеството ни и правя така, че да израснат достойни българи. Винаги помня, че съдбата на страната ни е в техните ръце. Това ще ми осигури спокойни старини. 19. Почитам паметта на героите загинали, за да живея свободно. На 2 юни в 12 часа, когато засвирят сирените в тяхна памет, не си позволявам да седя, да ходя по улицата или да карам кола. Изправям се, спирам за минута и прекланям глава пред тяхната велика саможертва. Това ми вдъхва смелост. 20. Превърнах мисия Родина в своя лична мисия, която изпълнявам, популяризирам и проповядвам. Това ме изпълва с надежда, че ще живея в най-прекрасната страна в света. И никой няма да е в състояние да я провали. Набързо и ние. Все по-дълги ни стават рекламите, което не е лошо. Да. Да. Добре се движат нещата. Значи, мога да ни удължите ефирното време, ако искате от управата. Вие тук. Така ли че сте го окупирали? Да, ние се настаняваме здраво. Почнахме вече разговора. Страхотната маги Сирова е при нас. Здравей, добре дошла. Здравей. Много ми е приятно. Много ти благодарим, че веднага след празниците, така в първия работен ден, се отзова и дойде да си поговорим. Маги, преди, да кажем, 10 години, ти взе титлата Мисис България. Кога беше тази титла? Чакай сега, какви 10 години? Доста по... Толкова е. 2003-та. Абе, сега, 10 години са. Нали? Добре, казвам образно 10 години, за да ме дълбая в това. 10 плюс, да. Искам да ти кажа, и това го заявявам абсолютно откровено, че и в момента нивото ти е абсолютно като за времето и отново мога да дублираш, ако решиш да се фърлиш. Това предизвикателство. Не, няма да се хвърлям, сега ми идва ред за Мисис Баба, евентуално, нали? Защото той има такъв конкурс, нали? Да. Мисис България, после Мисис Баба и така. Добре, в който конкурс? Да, благодаря за комплимента. Ще ти кажа, че това всъщност е плод на моя начин на живот и труд, който полагам за визията си, за емоционалното си и психичното си състояние, защото когато един човек не се грижи за всички тези опорно двигателни точки, образно казано, на тялото си, на душата си, няма как да премине през тази възраст, която така или иначе вече не е първа младост, както се казва. Така че да. Те са свързани, ако си тия неща, физическото, неща, душевното. Много е важно как гледаш на живот. Когато един човек е позитивен, когато има желание да се развива, когато има желание да учи. Аз съм си още като дете, което се учи всеки ден. Търпа градивна критика, не се взимам за нещо, кой знае какво, защото вече си мисля, че знам всичко. Да. Не знам нищо, доста неща от живота. И може би това по някакъв начин поддържа и детското в мене, и цялостната визия, и тренировките, начина на хранене по някакъв начин ме съхрани. Защото, нали, аз съм супер критична към себе си. Винаги намирам за какво да се захвана и да не си харесвам, но така като се доверя на аудиторията и това, което казват, явно съм постигнала. Със сигурност си постигнала и според мен съхрани не е точната дума, а дори... надгради. Абсолютно. Точно. Тук съм категоричен. Да. Можем ли, Маги, да кажем, че... Еме, айде, аз ще говоря за себе си, какво можем ли. Аз мога да го кажа. Може. Категорично забелязвам, примерно по публикации в социалната мрежа,
как някак ти вероятно като топ модел цял живот си тренирала, внимава си какво да ядеш, но последните, да кажем, 5, 7, 8 години, 10 години, някак си много наблегна на това. Ами, защото аз съм човек, който цял живот е пред камера. Да. Модният бизнес ме научи да се грижа за себе си. И в един момент, когато виждаш, че на прага на 40-те започват сериозни промени за една жена, и аз бях от тези жени, които исках да задържа колкото е възможно визията. Но тъй като живеем във време, в което можем да се възползваме от много информация за това как да поддържаме, включително какви добавки да пием, дерматолози, пластична хирургия, казвам като цяло, нали, който какъвто проблем има, ние можем да се възползваме от това нещо и е тъпо да не го правим. Разбира се. Но всъщност аз започнах да тренирам преди 10 години след отстраняването на моята щитовидна жлеза, тъй като аз имах проблем, претърпях операция, всички ми казаха, сега обаче като ти махнат, ще видиш колко е ужасно, ще качиш 15-20 кг, това е най-важният метаболитен орган. И аз реално исках да покажа на всички дами, защото не съм само аз този проблем и не само аз нямам този орган. Да. Това е почти масово, голям процент от жените им страда и бива отстраняван. Просто казах, че това няма как да се случи. Всъщност тогава започнах да тренирам много по-сериозно, отколкото преди. И наистина това е последната... То трябва да се тренира и на млада възраст, нали, да си имаш човек двигателен режим. Но когато човек започне да влиза в една малко по-комплицирана възраст, където има и промяна на хормони и въобще, нали, тогава като че ли трябва много-много сериозно да се обърнеш към двигателния режим, ако искаш да запазиш визията. Ако ти е кеф да си пиеш, да си ядеш, да си дебелееш, това си е въпрос на личен избор. Точно, но моя избор беше да започна да тренирам и реално аз харесвам и тялото си, и усещането за живота, и емоцията си много повече, отколкото на 20, на 30 и на 40. И това е супер, виж, осъзнаване, да. Ние така започнахме днешно предаване с сходен пример и Рен Дикова, която ти познаваш. Вчера спечели златен медал на световно зимно първенство за трансплантирани, да? Да, това е още по-голяма борбеност, защото пък когато става въпрос, нали, наистина за здравословен проблем, да го прескочиш и да се събереш, това е просто жесток пример. Така наистина, е, но според мен ти също можеш да бъдеш наречен мотиватор, заради това, което вече ежедневно се случва. Аз се опитвам и моята платформа в Инстаграм е насочена точно към такъв тип дами, които малко или много, когато започват да усещат промените, започват да губят и своята увереност, така да кажем. Нали, ето, сега устарявам. Така. Ми искам да им кажа, че реално това са най-хубавите години. Да. Поне и наистина няма да ме разберат младите момичета, защото сега виждате в едно предаване Ергена как едва ли не на 30 вече са отписани от живота. Да. Нали, там има, той е много гадно, има бой между млади и стари. Точно, нали, това е много... Които реално са на 30 години, те са в разцвета на живота си, така че по-моите няма да ме разберат, но наистина живота не преключва в някаква възраст и човек не се отписва. Дори майка ми е на 76 години и работи изключително дейна, активна, и това между другото я държи, защото тя има... Аз съм наследила от нея тая борбеност, тя има този начин на мислене и да ти кажа, много съм щастлива от този факт. Дано се предаде на повече хора, като заговорихме за Ергена, там други работи са по-притеснителните. Остави това деление на 20-30 годишни, обаче някакви такива основни познания, основни възприятия, принципи, много малко плашещо на моменти ми идва. Виж сега, първо това е някакъв... Аз, знаеш, коментирали сме много дълго време и Big Brother като формат. Да. Това си е малко социална извадка за, може би, страдащите звена в нашето човечество, така да не наречем. Защото това не може да бъде нито пример, нито за подражание, нито тук искат, може би, даже аз бих го приела като какъв не би трябвало да бъдеш. Като в никакъв случай не искам да критикувам момичетата като цяло. Те са, според мен, от моята гледна точка, някъде леко загубени в превода. И ако успеят да се погледнат отстрани сега с този формат, може би ще имат своите... Да. Защото там има и доста тежки съдби, доста интересни личности, като тази парфюмеристката. Да.
която реално това е момиче, което от малко е по някакъв начин малтретирана психически, да кажа. Притеснявана. И всъщност цялото тази плахост, която има в нея, изключвам визията, защото за визията, нали, това никога не искам да го коментирам, защото за всеки влак си има пътници и всеки би харесал нещо, което аз ти и тя няма да харесаме. Да. Но тук говорим за един много стойностен човек. За жалост обаче, на фона на всичко останало, според мен, тя хора, ще потъне. Да. Ами, тя не е само тя, 100% и другите имат качества. Има много момичета с качества. Дори тези, които са си леко фрикове, те също имат своите качества. Но за съжаление не им дават шанс. Ама и самото представяне на жената. Изобщо като една обща, там заставаш, седиш и чакаш, после тръгваш, кажи не. Нали някак си... Нека да кажем сега все пак да го погледнеш, защото вие сте телевизионери, да. Хора, аз също. Нека да го погледнем от телевизионна гледна точка и нека и зрителите да знаят, че всъщност се търси рейтинг. Така е. Защото ако там вкарат едни изключително образовани, интелигентни, безупречни жени, никой няма да ги коментира. Дори и ние сега. Няма да ги коментираме. Така че тук става въпрос за рейтинг и хората не трябва да се... Лошото е, че тези, които влизат, поемат много голям риск. И трябва да си наясно, че когато влизаш в такъв формат или безобразно добре трябва да се познаваш какъв си, или трябва да си готов да се сринеш до нулата. И някои хора обаче не успяват да преминат през това сриване, през тези ужасни подигравки, защото хората са много лоши. Нали, и ти, и аз търпим хейт постоянно и целогодишно и така нататък. Но някакси стабилно стъпилите хора не ги притеснява. Но тия момичета... Възможно, и решили се, дано да не съжаляват и да се забавляват в крайна краища. Сега някакси маги неусетно преминахме към телевизията, която можем да наречем една от големите ти така любови или страсти в живота. Да. И в момента имаш свое предаване. Да. Code Fashion TV, казва се Sexology. Да, сексология. Между другото, тръгнахме много така, тъй като аз не съм сексолог по образование, нали? А пък предходния сезон, това всъщност е втори сезон на предаването, само че сега е в Code Fashion, е воден от сексолог. И тръгнахме леко плахо, но пък го развихме толкова добре, че в момента женем така да се каже успехите на нашата платформа, на която се гледат и в моя социален профил също. Темите са интересни, злободневни, не чак до толкова. Дори трябва да ти кажа, че ето, нали, говорейки за това, че човек се ограмотява и научава различни неща, аз тук доста обогатих сексуалната си култура и се оказа, че с много неща съм мислила, че съм наясно, пък те реално имат съвсем друго измерение, поглед и прочит. Така че предаването е интересно. За много хора, които пък са загубени в тази сфера на прочита, могат да гледат интересни са предавания. Със сигурност, особено за тия неща, някакси винаги говорим под сурдинка, лекичко така, си едно някаква тема табу. Да, като цяло българина е леко по-консервативен, по-заключен в себе си. Нали, има си общности, които аз, разбирайки сега от предаването, които си живеят доста динамично от сексуална гледна точка, но пък други не успяват да споделят и така по този начин и губят партньора и така. Тук е въпрос на комуникация, въпрос да се опознаеш, въпрос да потърсиш помощ. И това не е проблем, когато имаш някакъв проблем, ако искаш да запазиш този партньор, да не търсиш друг, е да потърсиш човек, който да ти помогне. Те хората за това са учили. Книгите за това са написани. Така че предаването отваря много врати и дава възможност на хората да се препознаят в някоя от темите и да могат да... Да. А ти всъщност на какъв принцип, как си подбираш гостите? Някой специалист в... Ами ние сядаме с моя екип и търсиме интересни теми, които не са толкова коментирани. Uh-huh. Не са толкова... примерно да BDSM културата, която беше сега. Скоро говорихме за нея, за шибарито, нали, това са, нали, съвсем различни измерения. Освен това говорим и с психолози за това кога страда една връзка, къде се губи нишката през годините, нали, ще отказват на първата, втората страст, после на третата, петата. Да. Въобще различно е, да не влизам, защото наистина се страшно много темите. Пък аз като искам да кажа всичко и блокирам и не мога да се сета точно. Но да. Сега ние добиваме, разбира се, представа. Говорихме за връзките между еднополовите, нали, както са за бисексуалност. Всякакви теми. Ами, всъщност това предаване няма аналог.
Нали? Mm-hmm. Така че според мен си има своето присъствие и, няма и ще аналог, има и гледаемост. Да. Факт е, че така няма е. Аналог. Когато миналата година ме поканиха от телевизията на разговор и ми предложиха да си разпиша концепция и нали, да представя своето виждане, което слава Богу бе одобрено за това, в което в момента се случва, тогава, Дани, и ти си спомняш, че в една от точките беше точно така. Рубриките, които бях предложил, да кажем за имотите, за религия, да говорим и така, задължително беше секса. Да. Не се говори за секс. Сега, и тук не говоря за някакво пошло говорене между 10 и 11 и 30, както е при теб, нали, макар и в друг... Много интелигентно поднесена информацията и нали, развита като цяло и според мен наистина има такива точно теми, които ти си предложил също, което е моето предаване, да. Което липсва в ефира, защото повечето хора правят шоу, програми и рейтинг, това, за което говорихме. Но когато търсиш нещо строго индивидуално, от което искаш да почерпиш информация, почти не се среща в телевизия. Ами ние сме разговаряли, тогава ти ми каза, в нишова телевизия, по-малка телевизия, можеш да... Да правиш много повече неща. Да предложиш тия неща, които... Имаш възможност да се развиваш. Точно така, имаш свободата, а не си вкаран в един коловоз. В националния ефир аз съм работила и в BTV, и за нова съм работила в национален ефир. Много дълго време имала съм възможност там, общо взето си поставен в клишета, в които продуценти, определени хора, които са нали, много над тебе, са направили концепцията и ти дават възможност да работиш. А когато искаш да бъдеш индивидуалист и да дадеш нещо от себе си и да ти бъде чут гласа, по-малките телевизии са много по-добра платформа за това. Да. Ей да ти кажа... А не е ли много по-трудно? Много по-трудно. Да. За кое да е трудно? Няма трудни неща. Даже напоследък националния ефир е просто платформа, но гледаемостта е в YouTube, в интернет, подкастове. Ти виждаш колко хора направиха подкастове, които се гледат много повече, отколкото определени предавания по телевизията. А мислила ли си ти за твой подкаст? Мислила съм, да, но на този етап съм доволна от това, което правя и не искам да размивам на 100 неща. Ай, вече като време не мога да се читаеш. Всичко да, е наистина. Много в интерес на истината, това, което много ми прави впечатление, не знам дали е след пандемията или по принцип, защото ангажиментите ми станаха много повече, не мога да разбера къде точно се разминават нещата, е точно това, че преди като че ли имах време да направя всичко, а сега всичко ми отнема много време и все по-малко неща. Да. Има го това. Имаше даже научно обяснение, че нещо свързано с въртенето на Земята. И 24 часа, всъщност сега минават за 23,5, да кажем. Ама има нещо наистина не знам какво е, не мога да си го обясня, но има нещо, тъй като наистина аз съм много динамичен човек и моята динамика, що се отнася до работата и до организираността на деня си, не ми се е променило, обаче нещо... Времето не стига. Искат ми се още няколко неща да се захвана, но не намирам време за тях. Аз, Маги, в последните 10 или 15 дни, да кажем, бях гост на два различни подкаста. Хора се обаждат, свързват се, познати. Бях в подкаста на Теодор, мъжката мода, и при Тото. Някак изведнъж много стана популярно от всякъде покани, от всякъде едни разговори, които там ти също си гостува в формата, нали, знаете, и двете е съвсем различен. Имаш 2 часа да говориш, после нещо отпада, нещо остава. Не съм сигурен обаче, че това е нещото, което ще измести телевизията. Това не е нещо, което телевизията няма как. Това е информационен канал, който няма как да измести. Но това младото поколение и поколението Z, което е в момента, нали? Това са хора, които обаче по някакъв съвсем различен начин са свикнали да възприемат информацията. И за тях пускането на един такъв подкаст и правенето на всичко останало, което могат да правят, дори да шофират в колата, те имат своята аудитория и то по-младата аудитория. Хората, които са си научени на не знам дали с времето може би по някакъв начин няма да се измести. Да ти кажа, сега казах нещо, което не съм много сигурна, но гледат се много. Наистина тези подкастове са много напоителни и за да си позволиш да направиш 2 часа подкаст, трябва да имаш изключително интересна личност срещу себе си. А и подготовка на водещия? А и подготовка на водещия, това е много сериозен ресурс и информация, който трябва да набереш, за да можеш да го опипнеш на всички теми, защото за да предразположиш един гост да говори, да каже всичко, че дори да го разплачеш в ефир, трябва да си страшно добър в това нещо. В кариерата ми на водещ ми се е случвало няколко пъти да хора да се разплакват на диванчето. Усещането пък за водещия от друга страна е просто се чувстваш на седмото небе, че ти си успял да изкараш най... Нали, малко е садистично и мазохистично, обаче пък е много готино, защото реално ти виждаш този човек, който стои на диванчето в образ, който другите никога не могат да го видят, което е
Което е окей, защото след като си популярна личност и посещаваш студия и защо да не си открит и да не си откровен и да си това, което си, иначе за какво си популярен, ако не можеш да даваш пример или пък да бъдеш пример за това какво не трябва да бъдеш. Абе, тия са повечето са такива, без да го осъзнават. За съжаление, ама точно това е, защото хората като цяло гледат нещо, от което се учат, разбираш ли? А това, от което се учи в момента, не е това, което трябва да бъде. Ами, уви, така е, пък и ние имаме да. Като зрители едно такова, ти гледаш, за да усмееш и да разкритикуваш, не гледаш да си изкефиш. Ние се променихме, аз съм живяла много дълго време в чужбина, да. Заради мъжа ми, той работеше там и примерно в една Португалия те си обожават популярните личности. Да. Там хейт е сведен до минимум. Да. Няма значение какво ще направиш. Те ще подкрепят и ще ти се извинят и ще кажат продължи, стани, продължи, да, ти да, се да. Предсака. Обаче, в смисъл, като цяло това, което аз успях да видя, нали, сега все пак този език не е много мой език, но да. Говорейки там с хора, обсъждайки, нали, виждайки, просто ние тук сме много слезли на много ниско ниво, от което аз много искам да избягам. Разбираш ли? Да. Примерно, защо трябва, примерно, аз си качвам снимка от залата, току-що излязла. Когато съм клякала с 80 кг, няма как краката ми да не изглеждат по-едри, по... Да. Но мен това ме кефи. Аз съм го снимала, това е моята платформа и там ще си правя каквото точно си искам. Така. И отдолу три лелки, които цял ден седат на дивана и ядат баница, което да. Пък не е моето, да. Трябва да седат и да пишат отдолу какъв мъж съм била аз и как да. Краката ми били мъжки. Ми добре бе, окей, като не ти харесва подмини, трябва ли да седиш долу да... Да! А или като не ти харесва, направи си издължени крака и не ми коментирай. Ползвай си фейсап, дебелей си на дивана, просто подмини. Не е нужно, това е моят живот и щом ме кеф и аз съм го направила, аз не ти търся мнението на теб. Да. Така, аз дори, аз примерно с Мари съм коментирал някакви такива хъпливи коментари от дой, казвам, махни го това. Нека да има всякакви мнения. Не, не се махат, нека да си седат. Напротив, веднага ще го махнат. Това е моя профил, това е моя хол. Значи аз сега тук с извинение, ако клекна и се изхода, нали, не, да нека си седи. Няма такова нещо. Значи под моя профил, абсолютно, имаш право да си направиш хигиената. Да, тук не става просто само ласкателни коментари и такова, но защо? Знаеш какво? Не ги махам тези, които са критични. Примерно, да. Прекалила си, може да си малко по-женствена, или маги, много... Е такива, които някой се опитва да ти каже нещо, защото това е неговата гледна точка. Окей. Но такива директни, които ти казват, хейт. Нали, какво... аз съжалявам много. Аз не виждам къде е проблема с моите тренировки при положение, че съм на 50 години. Честно, нали? Аз не виждам къде може и, да бъде по-женствен. И аз и нашите оператори не виждаме да, проблема. Не виждам защо съм толкова критикуван от факта, че прекалено много спортувам. И много се радвам на хората, които са ме последвали. Защото аз нямам купени последователи, трупам ги с годините и това са хора, които са искали да натиснат бутона и да ме последват, защото искат да изглеждат може би така и аз съм някакъв вид мотиватор и затова много си обичам последователите. Защото хейта, който по принцип минава през интернет и гледам, че това са хора, които не ме следват, това са, които са попаднали, нали, на моя профил. Да. Маги, искам нещо да те попитам. За последната снимка да. Ще питаш? Или не искам за последната снимка. Искам да попитам за храненето. Сега аз цял живот, не знам дали знаеш, танцувам народни да, танци. Знам. Обаче започвам да спирам да танцувам народни танци, но не мога да спра да се храня като преди. Да. Това е много трудно за мен. На те беше ли ти трудно? Ами ето това как е, че нали, този преход от спорта и вече и годините, нали, да. Не си ги казваме тия неща, да, няма какво да ги крием. Тук нали, не е като на 20 да си спортуваш и да си сваляш или да си ядеш и да си не ядеш. Той метаболизма си върви. Всичко си е 6. Така е. Храната е много важна. Храната даже е 70%, 30% е спорта и движението, а 70% е храната, алкохола. Нали, това са неща, които трябва да се знаят. Напоследък жените са си свикнали по бутилка винце да си изпиват вечерно време, за да си разпускат нервната система. Окей, обаче бутилка. Това вино. Еми, има такива чашка, двете до бутилка, нали, това като е леко винце. Еми, много такива жени, които ама споделят с мен. Ама лошо ли е бутилка мене. И половина? Не, ето. Пи. Та мисълта ми е, че храната е важно нещо, но храната в никакъв случай не трябва да бъде диети, а даже в едно от здравните предавания, които водих,
говорихме за всички най-нови диети. Палео, кето, фастинг, мастинг и така нататък. Да. Оказва, че в един момент след тази диета има резултат, но след това метаболизма се забавя адски много, защото това реално не е присъщо на човешки организъм. Там трябва да се подава на често и по-малко. Да. Тоест, едни 1200-1300 калории, те са калориен дефицит. Да. За много е проста математиката, за сметка на разхода на енергия. Колкото по-висок разход на енергия имаш, толкова повече калории може да си позволиш и обратното. Когато искаш да сваряш, трябва да си в калориен дефицит. Като съответно изчистваме храната от всякакъв вид мазнини, захари и така нататък. Може да си ядеш много вкусно. Сега има толкова много профили и такива блогърки, които показват варианти за приготвяне на вкусна храна. Пак е въпрос на озряване, желание. Аз така, като те слушам, е като един режим на едно дете. Точно ако продължим с този режим... Еми това е като дългосрочен план, начин на хранене. Точно така, да. Няма това как... думата диета съм си я изтрила с гумичката от главата още преди манекенските ми години, защото тогава си съсипах тялото и здравето. Карах на по една ябълка и на по две солети, за да съм клещава и слаба. Защото аз по принцип съм по-бразилски тип жена. Имам дупа, имам крака, имам талия. Но на манекенски, на подиума винаги съм искала и и трябвало да бъда много клещава, за да се доближа до другите момичета. И аз постоянно гладувах, съсипах си стомаха, всичко. И реално, откакто намерих себе си в спорта, съжалявам, че не станах една състезателка по бикини фитнес, примерно, но не беше модерно и актуално. Тогава вместо модел, може би, щях да съм много по-добре позиционирана през годините, отколкото да гладувам като луда. И това е на всички момичета го казвам, защото сега идват абитуренските балове и сега се почват едни резки диети, добри падъци, което не трябва изобщо да се прави. И всичкото се, цялото се отблагодарява на третия-шестия месец. Няма как да гладуваш една, две, три седмици и да искаш да си в перфектна форма, да си изчистил водна задръжка, целулит и всичко. Процес е. Много е дълъг, няма да ни стигне времето. Гледам 6 без 5. Лошо, че няма да ни стигне. Исках и за сина ти да поговорим, исках и за кучето. Една друга любов, която сравнително късно дойде според мен тази в живота ти. Тази късната любов с кучето е, защото просто се почувствах много сама и когато синът ми вече той си е голям мъж, изживее сам, приятелка, всичко. И аз вече съм един дистанционен родител, който пита как си, добре ли си. Нали? Еми, не е така. Той е по-висок от тебе. Е, да, голям мъж е вече. И всъщност кучето е, как да кажа, така си насочих цялата любов към него, защото... Аз съм сигурен, че получаваш обаче същото и от него. Та е страхотни приятели са просто... Жестоки приятели са. А то е голямо куче и разликата между гледане на малък любимец и голям е, има разлика. Не, със сигурност. Да. Да. Маги, аз много ще се радвам, ако можеш отново да дойдеш, защото ми беше много интересно. Да, стана рехани сега. Не може тук... Ами интересно. Стана рубрика за здравословното хранене пет пъти. И ще си идвам всеки ден да си говоря за диети, да си предлагам тук. Ами не, защото носиш много енергия и някакси ме заразяваш ме и ми си иска така да... Сега не почваш с диети и с такова. Давай си на свинското със зелене. Казахме, че е хранителен режим, тя ще се храни на често по-малко. Извинявам се. Много ти благодаря. И аз ви благодаря, беше ми изключително приятно. Също. Айде след малко. През телефона малко. Погледах през случват телефона. Се, така е, случва се. Здравейте отново. Вторите реклами бяха по-къси от първите, затова така неподготвено влязох в ефир. Не можахме да смогнем. Но отново влизаме с много готин гост. Борис Луков е при нас. Здравей, добре дошъл. Здравейте. Здравей. Ти си тенор от The Unique Voices. Да. Искам да ми кажеш, ако обичаш първо да започнем, аз какъв глас съм. Можеш ли така да прецениш? Или трябва да се... Мога. Малко към тенор отиваш ти. О, добре, значи ако звуча по начина, по който ти звучиш, защото много, много приятно звучи твой глас, аз обаче мога съм си го чувал на запис, отвратителна история. Нали? С малко старание може да има резултат. А, мога да го подобра? Да. Кога започвате? Ще ми кажеш, как. Сега, искаш ли да започнем с това, кои са оригиналните трима тенори у нас? Да. Тъй като, въведи ни малко, нали, тримата тенори, какво стои за това? За тримата тенори, зад оригиналните тримата тенори сме ние, мога да кажа, първите в България, по идея на Христо Димитров създадени, още 2007 година. Да. И това е. Тук разговаряме с оригинал, нали? Няма това. Понеже има няколко такива... Трия. Да. Нали? Разликата е първо, че ние сме първите, нали, това е ясно. Да. Най-съществената разлика е, че зад нас все пак стои господин Христо Димитров и ансамбъл Българи. Да. По това мога да кажа, че една основната
разлика, която могат хората да направят. Да. Нашите слушатели и зрители. Така сте разпознаваме по-лесно. Тоест, да, това ви легитимира. А всъщност то няма дублиране в имената, нали? Не, няма дублиране в имената. Ние сме тримата български тенори, уникалните гласове. The Unique Voices. Уникалните гласове. Но злоупотребата, която се случва най-често, е, че има хора, които решават са тримата тенори с техните уникални гласове, когато правят, нали, говоря за другите колеги, да, които се опитват по някакъв начин да подобно копират. Звучах. А случва ли се това нещо? Случва се. Редовно ли се случва или не? Случва се. Имало и много по, да го кажа, сурови злоупотреби от сорта на плакат наш, ага, пък всъщност няма да сме ние. Хората отиват и гледат някакви други лица. Тенори, да. Не правят ли разликата визуално? Ама толкова... те като отидат вече я правят, може би... Вижте, че си... капана е хоп, но... Основният проблем с триото, което е, е, че хората харесват тримата тенори, харесват продукта, харесват песните и да, го искат. Но малко се размиват образите. Да. В смисъл, не от, да речем, от нашите почитатели, 30% ни разпознават, са се поинтересували. Този е този, този, този. Друга разлика, която мога да кажа, е, че в нашото трио аз съм солист на Русенска опера. Да. Пея и големи централни тенорови роли в оперни произведения. Да. Нашия колега Александър също. Това също е разлика. В другите трия няма такива. Такива изяви, които са допълнителни в големите опери. Да. А всъщност какво пеят? Какво пеете? Какъв е вашия репертуар? Нашия репертуар обхваща изключително богат избор от класически ари тенорови, канцонети италиански популярни, да, евъргрини, поднесени по един по, да го кажа, поп прием. Руски песни, руска естрада, българска естрада, рок-н-рол. Тоест не е така съвсем консервативно оперно изкуство. Не. Казваш поп поднасене, подходящо е за партията, за такава, каква беше думата, casual обстановка. Абсолютно casual. Да. Е, малко като кажем тримата тенори, не ми е casual обстановката. Винаги си е... Папионка, фраг, така... веднага, някакси. Да, някакси сериозно звучи, сериозно си е възприятието на така хората. Така е, но има хора, които харесват операта, оперното пеене и оперните... Да. Произведения, да, и този начин. Има хора, които им идва малко в повече. Да. Харесват гласовете, харесват четирима мъже, ще излезнат и ще пеят на живо, да, но биха предпочели да чуят някоя песен като My Way на Франк Синатра. Да. Парля по пиано, адаптирана. Да. Други пък има почитатели на руските песни. Да. И за да има за всеки по нещо. Репертуар. Ама това прави, между другото, въобще оперното изкуство много по-лесно така смилаемо и възприемчиво, защото сега представяме си едно парти, нали, но малко ще вдърви обстановката едно такова оперно супер високо изпълнение, да, което... Не, в България, това не е, понеже аз хода и в чужбина, да, в България остана едно, може би от комунизма още останало, една представа, че оперните певци са някакви изключително сериозни, да, хора с наднормено, да, тегло, които ще излезат и ще ни махнат главите. Нали? Да. Няма такова нещо. Това е един стил, който се развива както всеки друг. Нали, джаза 50-те години е бил един, сега в момента е друг. Да. С операта също. Тя не е само историческо изкуство. Да. То е и в съвремието. То се развива. Модернизира се, да. Да. За хубаво или за лошо. За хубаво, разбира се. Да, за хубаво. То отива в някаква посока и този, който успешно успее да се качи на, да, автомобила и да го подкара в тази посока, ще бъде по-близо до хората. В крайна сметка нашата работа е да ние го правим за хората. Вие сте артисти, разбира се. Да. А сега и за нашите зрители, а пък и за нас, нека да се насладим и на едно изпълнение. Супер, добре. Thank you.
Какво беше това изпълнение направо тук, особено накрая твоите изява да ни, ти ни изчупи главите. Това е страхотен талант. Ти хубаво казваш, че е модерно изкуство към момента операта и трябва да се адаптира, но, но тази класическа школовка установка и подготовка, е, която отзад подплатява, това е нещо страхотно. А, къде бяхте на тази сцена? Къде беше това изпълнение? Това е на Античния театър в Пловдив. Да. Един концерт наш. Тук ще използвам случая да кажа, че квартет Интро, страхотни наши колежки, да, предстои наш проект с тях. Съвсем скоро ще направим един концерт, който ще бъде с, съвместен с тях. Да. Много... Фиксирахте ли дата? Или... Още не е фиксирана дата. Работим по аранжиментите на песните. Супер. И тече трясно. Така трескава подготовка, да, за това нещо. Ами ще се радвам да ни го съобщиш, като се изясни кога, да, какво е, да призовем и ние от нашия ефир. Се погледаем, знаеш. Да. Извинихме се на колегите от BTV отново, че им дърпаме от зрителския така трафик, но е, това е. Ние сме неудържими. Да. Така че тази новина ще поднесем с голямо удоволствие. Всъщност, имате изява с Интро и тук видяхме дамите, нали, на фон на вашето изпълнение, но когато подготвяте нещо ново, вие залагате на класически произведения, вероятно няколко, които сте изпълнявали, и добавяте сигурно всеки път, да, да, по нещо, добавяме ново. Добавяме по нещо ново, някой, да, нов аранжимент или нова песен. Да. Просто целта на нашата мода, къде нарека и мисия, не е само, да, работа. Така е, да. Да направим малко по-достъпна тук в България тази музика за, да, повечето хора. Защото сега трябва да си го кажем честно, последните 30 години в България класическата музика се държи в една кома изкуствено. Да. И когато хората отидат, посетят наше мероприятие и кажат, ало, колко е хубаво, аз не съм ходил на опера, аз ще взема да отида. Да. И познавам много хора, които са ме питали след наш концерт, абе, вие къде пеете? И аз казвам, да речем, след две седмици имам спектакъл, да, на еди коя си опера, ами ние ще дойдем. И
идват и на опера. Да. Ето, това е много хубаво. Това е като образователно изобщо. Абсолютно, да те насочи към изкуството да. По различен начин. Да. Така е, но е абсолютно прав Борис, че от тези достъпните изкуства, така, които човек би могъл да посети и да се наслади, операта си остава малко по-екзотично. То е дори за човека е като събитие. Отивам на опера. Тя по принцип... По-специална, точно това, така. Това изкуство, операта, за мен, но го казвам съвсем обективно, не защото аз съм оперен певец, да. Това е най-висшето сценично изкуство за мен, защото то съчетава актьорска игра, да. Пеене, музика. Обикновено в един оперен спектакъл сме 150-180 души. Оркестър, хор, солисти. 150 в един спектакъл? Да, в един спектакъл. И цялата тази симбиоза. Да, да, да. Най-висшите форми на човешките ценности се изповядва в това изкуство. То възпитава морално и народонаселението, ако може да го така да кажем. И е нещо много хубаво, което напоследък в България има проблясъци и някаква надежда, че правят се хубави постановки. Да се възроди. Да се възроди по някакъв начин, защото то е много хубаво. Хубаво наистина за всичко, за всички сетива. И как да не, и виж колко е въздействащо, обаче това дали не е един отвратителен отговор, което каза, че е сред най-висшите сценични изкуства и е за хора естети. Да не изпуснахме това и зрителя да стана... Не. Аз съм чувал коментар от хора, които посещават за втори или за трети път оперен спектакъл, да. Като оценка на това, което е много по-обективна и точна, отколкото от познавачи. Хора, които познавачи. Да. Да. Защото човек малко или много се ангажира с... Да. Когато му стане навик, а пък хората са като едни деца в публиката. Извинявай, само Бани, като деца са хората, обаче според мен трябва да си озрял за операта. Дете да заведеш... Да, ще е впечатлено от... Имаме в операта образователни спектакли, идват много малки деца. Дори в Софийска опера имат една много хубава мисия, мога да я нарека. Концерти за бебоци, водят деца на по две годинки. Те са си насочени... Но да. Когато се направи и се адаптира към младата публика, нали, не да го накараш да гледа 3 часа... Да. Просто да се възпита, че това е нещо много хубаво. Също ние в Русенска опера имаме една кауза. Образователни концерти, ходим в училищата. Да. И правим едни кратки 40-50 минутни като спектакълчета да. Пред учениците. Има хора, на които им харесва. Е, как, разбира се. Сигурност и това е такова посяване на семенце, като пораснеше запознати. Да, и другото, което е специално за операта, това възпитава уважение към човешкия глас, защото то прави впечатление. Да дори това и така да е. Да. Сега на 2 март завършихме концерта с уникалните гласове. Имаме видео. След това имаше много хора, които бяха изключително впечатлени, освен от целия спектакъл, така и от вас, но нека да видим финала. Не, това е друго покритие. Не можахме нещо да го чуем със звук, но видяхме от първо лице... Видяхме атмосферата, нищо, че не чуем. Образът е хубав. Да, разбира се. Много пишно, да. От първо лице бих казала, че беше много хубаво и вашето изпълнение накрая беше много въздействащо. Заковаха. Да. Заковаха, да. Факт. Да, има такъв... То не е търсен тук ефект, но обикновено се помни последното изпълнение. И когато е... Ами ние по един с нашите гласове изпълнихме три... То е като микс от три много известни възрожденски песни. Да. И дори възрожденските български песни могат да се изпеят от оперни гласове. По този начин, да. Аз се познавам с един, мога да кажа, без да претендирам да съм супер специалист, от най-големите ни и най-добрите ни баси Юлиан Константинов, който дори скоро имаше, аз не знам дали не беше в Русенска опера и той Мефистофел, или може и да бъркам, не знам къде. Но сега ето факти там, той в момента е телевизионен водещ, нали? Да. Някакси се е отдръпнал от това поприще. Тук, ако е супер отъпкана пътека и се консумира това изкуство, има пазар, търсене, реализация,
най-вероятно няма да е така, нали? Защото един артист го дърпа сцената, той иска изявата, това с което разполагаш и ти като глас. Аз сега тук разговаряме нормален разговор. Виж каква сила, каква плътност има гласът ти. Ти сигурно не го и не обръщаш внимание. Аз си говоря съвсем нормално. Да, но аз сега несъзнателно, ако искам да говоря с този тон, аз почвам леко да викам, нали? Аз нямам тази сила, нямам тази плътност. Е, как, Стефане, нямаш тази плътност? Имам ли тази плътност? Но за един артист, който разполага с този талант, естествено ти ще искаш да го представиш на публика. Да, и хубавото е, че всеки един наш колега, той е тръгнал с чисти подбуди към това нещо. Да. По никакъв начин няма комерциален интерес. Да. Защото, за съжаление, в България професията оперен певец е най-ниско платената, която може да съществува. Да. Така че това е една наша мисия, една наша кауза. За съжаление, дай Боже, някой ден да не е така, защото за да можеш да изпълняваш на високо ниво тези огромни, тежки роли, както Юлиан беше певец от световно ниво. Да. Той няма голям театър, Миланска скала, Метрополитен Ковенгарден, къде да не е пял. Да. Но за да можеш да поддържаш тази форма, това е една огромна отговорност, а хората го очакват. Ти трябва да си много спокоен, ти трябва да си ял хубава храна, трябва да си спортувал, трябва да си бил на много хубаво място, да си спал добре, да. За да можеш, защото оперното пеене е едно много тежко физическо натварване. Да. То не е отваряш устата и пееш, нали? Не участва само гласа. Да. Тук говорим за опора, цялото. Ти трябва да си здрав. Да. За да можеш да си добър оперен певец, трябва да бъдеш здрав на първо място. Един човек може да бъде здрав, когато живее. Обезпечен. И добре. Не мисли за, не мисли за това обидно най-зле платената професия сред артисти. Кофти е. В цял свят големите таланти, това са супер, супер добре платени хора. Аз съм имал удоволствието в много държави да бъда. За Русия няма да коментирам. Там те гледат като... На мен ми е стало неудобно. Ти си полубок там, направо си като... Последния път хотела беше на 150 метра от операта. Да. Ма 2 минути пеша и ме чака кола с шофьор. Викам, човек, няма нужда. Защото не може да минете през феновете. Те хората направо се носи... Благотворят те. Да. Това е много, много хубаво. Много хубаво като усещане и голямо признание. Да, голямо признание към вас. Сега обаче аз искам да кажете как могат да се свържат с вас хора, които имат нужда, защото знаем, че сте подходящи за различни събития. До сега говорихме, че богат репертуар. Изключително успешно, вече 15 години, фирмени партита, рождени дни, сватби, едно тържествено откриване на една сватба с изпълнение като на здравицата от Травията, Ледона и Мобиле. Да. Супер впечатляващо. Супер впечатляващо. Прави впечатление като един акцент, защото ние по-точно наистина сме акцент. Не фонова музика, докато влизат гостите ние да пеем. Или... Затова казвам, че е висшата лига. Могат да се свържат с нашата менеджерка Мирослава. Може би контакт ще бъде изписан. Да. Да, ние го видяхме по-рано, сега пак ще извадим почката. Хубаво е да... По този начин пак става по-достъпно и се разпространява. Нали? Не да отида специално на опера, да купа билети за представление след 6 месеца, ще го забравя. Докато сега мога на събитие по... на честване, на общинско честване, ако щеш, нали? Просто на много сцени да има достъп до разговора. Да, и все пак аз мога да го кажа едно нещо, искам да го кажа това нещо с гордост, която не е само моя, тя е на моите колеги и на господин Христо Димитров вече толкова години, че ние проправихме път за други хора и наши колеги сред нормалните слушатели да свикнат с това нещо. Защото при 15-16 години, когато почнахме, беше изключително нетипично оперни певци да излезнат на рожден ден или на сватба и да почнат да пеят в България на Запад отдавна. То като нелепо дори. Поправихме тази пътека и вече има и други колеги, които имат работа благодарение на това. И това е едно нещо много хубаво. Еми да, това те зарежда вероятно. Въпрос е да ти го отчитат. Ние не го правим за него. Естествено, но то е до възпитанието вече. Нали, говорим за изкуство от висше ниво. Тук ти трябва и като човек да си такъв. Да. Не само към колегите си. Сега не ние да намерим още един такъв. Сопран ли си? Сопран ли? Какъв съм?
мецосопрано. Не мога така да при жените по-трудно се преценява отговорен глас. Няма, то всичко при жените трудно да се преценява. Отпадаш и се явявам соло, значи. Не, да, просто защото ларингса, мъжки, Адамовата ябълка, малко или много, дори по говорен текст, може, по говора на човека, да, може да прецениш горе-долу какъв глас. При жените не е така, тяхната постановка се изключително изменя, когато тръгнат да пеят. В сравнение с говорния им глас. Значи не отпадаш. Мога да си полезна. Мога да съм полезна. Стой в отбора. Борис, аз искам да ти благодаря, че беше с нас днес. Пожелаваме успех. Пък аз мога да бъда сега полезна, като те поканя на фестивала на фолклорната носия в Жеравна, както и всички наши зрители, които гледат сега. Разбира се. За Жеравна, където българският дух битува, където са традиции и вяра, където българите идват да празнуват, отдават почет и наследство възкресяват. За Жеравна, за песните и за хората, за Тъпана, хайдутите в гората. За българщина тука се разказва и хубостта на българката се показва. За Жеравна, където българският дух битува, където са традиции и вяра. За Жеравна, където гайдите се чуват, дъхът ти спира и сърцето там остава. Много уважаеми, ефектно. Да, ще ви очакваме. Подготвяйте се, Стефане, не знам дали съм ти казвала, но цяла година тече подготовката за фестивала. Да. Хората се подготвят, вадат носи от раклите или шият нови носи, изобщо. Аз ще ги очакваме. Мнение, тя подготовката е ясно, нали, за хората, които са от организацията и участващите на сцена, но за канене може би ми е твърде далеч. Примерно аз искам да кажем, Борис обявява представление август месец. Да. И си казвам, супер, трябва да отида и до тогава забравя 6 пъти. Но не е лошо така през някакви интервали да се пуска, да, и да зачестява, разбира се, да, когато наближава събитието. Абе, ако се подготвяш толкова много за Жеравна, не би могъл да го забравиш. Не, за Жеравна, аз очакваш. Съм доволен, че каза, че гласа ми... Също какво да, каза? Просто е чудесен. Да, каза, че ми е тенор, не ми каза разкошен да, глас имаш. А ти очакваш да ти кажеш, че имаш разкошен глас. Меден Загорски, така, гласец, нали? Стефане, да? Имаш разкошен глас. Така, действително, да, благодаря ти. Да. Не. Не, стига. Всичко, че не. Знам, че не. Има ли време така за най-големия град или да го оставим за утре? А сега остави го за утре. Да. Имаме едно цъфнало дърво. Мога да си вържим мартеници тук пред кооперацията, да, горе. Цъфнало, обаче трябва да намерим и нещо друго. Нали? Штъркел, обаче в полет. Цъфнало, обаче плодно. Нали? Цъфнало, така... но да има поне 30 цъфнали пъпкари. Да, седиш и почваш да ги броиш. Поставяме с това не... условие. Да. Утре, ако сме с мартеници, значи не са били 30. Не са били 30, да. Живи и здрави. Утре на сладеца на деня си, да. Точно 10. Чао. Никай. Добрият вкус и качество. Традиция за вашата трапеза. Хаусбранд. За тези, които разбират.